Букет от нови атракции в района на скалата Невястата, един от символите на Смолян, екопътека Невястата. Пътеките до ново реставрираната крепост и скалата Невястата са подходящи и за деца на различни възрасти. Разходка в гората, малко история, панорамни гледки или малко по-екстремни изживявания, като спускане с алпийски тролей, преминаване на Вия Ферата и катерене по изкуствена катерачна стена, всичко е събрано заедно и осигурява забавление за половин ден, а защо не и за цял. Мястото е големият завой на пътя Пампорово-Смолян, от който започва спускането към Смолянските езера. Намира се на 12 на метра от шосето. В дъното на паркинга вдясно тръгва екопътека, която води до 3 панорамни площадки – алпийския тролей, Вия Фератата и скромна детска площадка. Всичко е много близо, максимум на около 20 минути ходене, почти поравно. Върви се през гора, което прави разходката особено подходяща за горещите летни дни. Край екопътеката са наредени табели с информация за различни растения и животни, срещащи се в България. След около 10 минути ходене се стига до беседка и 2 дървени катерушки. Непосредствено под площадката от северната страна започва Вия Фератата, тя е подходяща за възрастни и за по-големи деца. С помощта на въжени и метални стълби и други алпийски приспособления се преминава голяма скална стена, а усилието е възнаградено от невероятна панорамна гледка към Смолян. Не се опитвайте да тръгнете сами, опасно е. Необходима ви е помощта на професионални алпинисти-инструктори. От същото място се отклоняват 2 пътечки за панорамни площадки, означени с табели. До тях може да стигне всеки, но необходимо повишено внимание, тъй като има опасност от подхлъзване и падане. От скалите се разкриват великолепни гледки към целите западни Родопи. Ходенето е по 5-10 минути, на места е стръмно и трудно. Основната пътека продължава напред и вдясно и след още 10 минути ходене води до стартовата площадка на алпийския тролей. Измислен е така, че освен вдигането на адреналина от прелитането над пропаста, да изпитате и естетическото удоволствие от птичия поглед над Смолян, Смолянските езера и долината на река Черна, някъде далеч под вас. 2 инструктори се грижат за безопасността, а можете и да се уговорите с каква скорост да полетите, както и дали да има междинни спирки. Било то за снимки или за поемане на въздух. Деца над 4 години се спускат без проблем, стига да не ги е страх. В долния край на тролея има място за отдих, малка скална площадка с пейки и масички. От нея също се виждат почти същите красоти, както и от тролея, но липсва адреналинът. До площадката води пътечка, която всъщност е пътят за връщане, след като се откачите от тролея. Самото спускане трае няколко минути, но изисква време и за подготовка.